Здравейте! Днешното видео е за една съвсем нова и съвсем лесна плетка от 2 бримки и 4 реда. Има много подреден вид и се плете лесно. Плете се рехово и с по-дебели куки от обикновено. Започваме от опаковата страна. На първият ред плетем последния начин. Прескачаме 3 бримки и с дясната кука изваждаме дълга бримка, която закачаме на лявата кука. Изплитаме я лицево за задната стена, заедно с следващата след нея. На куката остават 2 бримки. Едната сваляме, следващата участва в следващите 3 бримки. Прескачаме 3 бримки, изваждаме дълга, закачаме, изплитаме лицево със следващата, сваляме една. През 3 изваждаме една, закачаме на куката, изплитаме лицево 2, сваляме една и пак броим до 3. Изваждаме, закачаме на лявата кука, изплитаме, сваляме една. Изваждаме дълга бримка, закачаме я, изплитаме, сваляме. Изваждаме дълга бримка, закачаме, изплитаме, сваляме. Изваждаме дълга бримка, закачаме, изплитаме със следващата, сваляме. През цялото време конецът е отзад. Продължаваме така до края на реда. На вторият ред сме в лицевата страна. И плетем една опакова, бримката с възълчето, сваляме. Опакова, свалена, конецът е отзад. Опакова, свалена. Опакова, свалена, опакова, свалена, опакова, свалена. Така плетем до края на реда. Трети ред от опаковата страна. Плетем една опакова, една лицева. Една опакова, една лицева. Опакова е свалената в предния ред бримка. Така плетем до края на реда. И четвърти, последен ред, плетем изцяло лицеви бримки до края на реда. В заключение, с тази плетка ще украсите всяко ваше изделие, което плетете. Горещо ви я препоръчвам. Пожелавам ви приятно плетене и до утре. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!